Вторичната превенция при диабетици също не е добра. Кардиопротективните медикаменти също се използват по-малко в групата при диабет с диабет, отколкото в групата без диабет. Изключение правят само АЦЕ-инхибиторите, за които е известно, че са кардиопротективни и те спазват тази връзка. Хипергликемията при приемането с пациенти с остър коронарен синдром е доказан предиктор за смъртност. И корелацията между нивата на глюкозата при приемането и смъртността до 30-я ден и едногодишната смъртност е на лице както при пациенти с предшестващ захарен диабет, така и за тези с новооткрит по време на инцидента захарен диабет, така и за пациентите, които се оказват и без захарен диабет, само с стресово повишена кръвна захар. Освен стойностите на глюкозата при приемането, значение има и глюкозата на гладно в последствие изследване. Даже може да има по-голямо значение, отколкото стойността на глюкозата при приемането. Механизмите, по които хипергликемията може да се явява неблагоприятен прогностичен фактор, са различни. В крайна сметка отново стигаме до имунната дисфункция, масните киселини, лактатите, кислородните радикали, агрегацията на тромбоцитите и се стига до по-изразено възпаление, до повече ацидоза и увеличаване на исхемията. Естествено си задаваме въпроса, след като високата кръвна захар при острия коронарен синдром е прогностичен фактор за смърт, намалявайки интензивно, може ли да подобрим прогнозата на пациентите? Проучването Дигами даде положителен отговор на този въпрос и това всъщност е единственото проучване, което даде положителен отговор. Оказа се, че в групата, в специално проучването Дигами, които са лекувани с инсулин и вливания, венозен инсулин и интензифицирана схема, има по-ниска смъртност, отколкото в контролната група, оставена на обичайни грижи. Това обаче не се потвърди от последващите проучвания. Един метаанализ, публикуван 2009 година, на 29 проучвания с 13 000 пациента, изобщо с остри състояния, това са всички пациенти в интензивни отделения, не само с остър коронарен синдром, сравняващо интензифициран режим с венозен инсулин и постигната глюкоза по ЧС1 спрямо 8,3 при обичайни грижи, показва, че няма никакъв ефект върху общата смъртност. А в 14-те проучвания, в които има доказана хипогликемия от интензифицирания режим, има увеличение на общата смъртност 6 пъти. Като че ли за терапевтичните отделения наистина няма значение интензифицирания режим, може би за хирургичните постоперативни отделения има повече полза от интензифициране на режима на глюкоза. Терапията на коронарната болест при захарния диабет. Имаме ли някакви особености? Бета-блокерите са еднакво полезни и при диабетици, и при пациенти без диабет. Това е един субанализ от всички проучвания с бета-блокери, остра фаза, вторична превенция. Бета-блокерите винаги намаляват след инфаркт риска от смърт. При пациентите с захарен диабет, които след инфаркт получават бета-блокер, риска се изравнява до пациентите, които са без захарен диабет. Тези, които имат захарен диабет и не получават бета-блокер, са с най-висок риск и най-висока смъртност. АЦЕ-инхибиторите са доказано полезна терапия при диабетици, особено при пациенти с коронарна болест. Това е субанализ от проучването ХОП, включващо 9000 пациента с висок сърдечно-съдов риск, от тях 3500 са били диабетици. Първичната крайна точка на проучването инфаркт, инсулт, сърдечно-съдова смъртност е намалено с 25%, инфаркта с 22%, инсулта с 33%, общата смъртност 24% и реваскуларизациите с 17%. Статините също са доказано полезни при пациенти с диабет, както за първична превенция, така и за вторична превенция. Това е субанализ, това е метаанализ всъщност на редица проучвания, които ние добре познаваме в подгрупата с захарен диабет. Това са проучвания диабетици, вторична превенция и проучвания с първична превенция. Като се предпочитат високите дози статини при диабет, не случайно, защото те намаляват значително повече LDL холестерол и това има пряка връзка с кардиопротективните ефекти на статините. Това е субанализ при диабетици, но TNT проучването, което включва пациенти с стабилна коронарна болест, сравняващо стандартна доза аторвастатин 10 мг срещу аторвастатин 80 мг и риска от големи сърдечно-съдови събития е намален с 25%.
Какво казват гайдлайните за лечение на дислипидемията, специално в субгрупата с захарен диабет? Основният таргет е LDL холестерола и повлияването на HDL или триглицеридите самостоятелно не могат да бъдат самостоятелен таргет. Таргетната група на пациентите с диабет и сърдечно-съдово заболяване на LDL холестерола е под 1,8 или редукция на LDL с 50% при невъзможност да се постигне таргета, като статините са предпочитания липидопонижаващ медикамент, индикацията е клас 1, ниво на доказателствеността. Има ли разлика в лечението на пациентите с диабет в сравнение с тези без диабет при острия коронарен синдром с СТ елевация? Няма разлика, колеги, нито за антитромбозната, нито за кардиопротективната, нито за симптоматичната терапия. Единственото, което се споменава допълнително за пациентите с диабет, е, че при тях трябва да имаме по-висока степен на суспекция, тъй като те могат да се представят с атипични симптоми. По отношение лечението на острия коронарен синдром без СТ елевация, това, което се казва вътре специфично за пациентите с захарен диабет, е, че всички пациенти, разбира се, трябва да бъдат скринирани за диабет и тук се определят и таргетните нива на глюкозата при остър коронарен синдром. Хипергликемия над 10-11 милимола трябва да се избягва, а за хипогликемия се определя стойност от 5 милимола. Разбира се, антитромбозната терапия, наблегната е на факта, че не се различава от тази при недиабетици, трябва да се мониторира бъбречната функция, препоръчва се ранната инвазивна стратегия при високорисковата група с захарен диабет и медикаменти, излъчващите стентове, защото те намаляват нуждата от реваскуларизация и се набляга на факта, че байпас хирургията може би трябва да се предпочита преди интервенциите, специално в субгрупата с захарен диабет. Подобните са и интерпретациите в тази насока в гайдлайна за реваскуларизация, като се казва, че пациентите с захарен диабет трябва да се предпочита и употребата на медикаменти, излъчващи стентове. Специално се отделя внимание на метформина, тъй като при него трябва да се мониторира бъбречната функция, особено след ангиография и използване на контраст. Отново се набляга на факта, че коронарната реваскуларизация може би е по-добре да се направи с байпас хирургия, отколкото с интервенции. Това е един анализ от проучването Таксос, който показва действително намаляване честотата на рестенозата и нуждата от реваскуларизация при употребата на медикаменти, излъчващи стентове, специално при пациентите с диабет. Какъв метод на реваскуларизация при пациенти с диабет е изберен? Интервенции или коронарна хирургия? Този въпрос остава открит и в общи линии, колкото и проучвания да са правени, колкото и нови технологии да са навлезли, както в областта на хирургията, така и в областта на интервенциите, в общи линии в групата с пациенти с диабет нещата върват в една и съща посока. Смъртността, особено дългосрочно, се намалява значително повече с коронарна хирургия, отколкото с интервенции. Това в тази насока са и последните данни от проучването Freedom, което включва 1900 болни, специално с многоклонова болест и диабет. Проследени са 5 години, излезаха резултатите, те са всичките на оптимална медикаментозна терапия, повечето с триклонова болест и както интервенционалистите, така и хирурзите са дали най-добро за себе си, използвани са дракилатин стентове и артериален графт има 94% от пациентите. Какво показват резултатите? Както на втората година, така и на петата година след реваскуларизацията, т.е. отдалечените резултати. По отношение на смъртността, полза има от коронарната байпас хирургия. Миокардният инфаркт също е намален значително в групата с байпас хирургията, инсултът е значително по-висок в групата с байпас хирургията, т.е. резултатите повтарят предишните резултати от известните ни проучвания и сърдечно-съдовата смъртност също е несигнификантно променена в двете групи. Това, което знаем е, че от проучването Стено-2 за вторична превенция, че интензифицираният контрол на рисковите фактори, на всички рискови фактори, при пациентите с захарен диабет подобрява прогнозата. Както по отношение на комбинирания показател от смърт, сърдечно-съдови причини, така и коронарния инфаркт и инсулта. Какво се казва в гайдлайна за превенция? Повтарям
Показва се нивото за таргетния гликиран хемоглобин при пациенти с диабет под 7. Статините се препоръчват. Хипогликемията трябва да се избягва, както и надаването на тегло. Метформина трябва да бъде първа линия терапия, ако няма контраиндикации. Допълнителна редукция, се казва тук, на гликирания хемоглобин може да се препоръча при пациенти с по-малка продължителност на диабета, когато това намалява риска от микросъдови усложнения. Виждате, че тези по-ниски стойности на гликирания хемоглобин са 2Б индикация. Има ли някои особености в лечението на диабета при коронарна болест? UKPDS проучването всъщност е едно от малкото проучвания, което показва, че интензивното лечение на диабета и по-ниските стойности таргетни на гликирания хемоглобин намаляват фатални и нефатални миокарден инфаркт. Комбиниран анализ на няколко такива проучвания, Court Advance и UKPDS, показаха, че това е на лице за пациенти, при които липсва съпътстваща сърдечно-съдова патология. За пациенти, при които е на лице съпътстващо сърдечно-съдово заболяване, може би е добре да не сме така агресивни в лечението на диабета. Тоест, при тях няма съществена полза по отношение на намаляване на сърдечно-съдови риск от агресивното лечение с по-ниски таргетни стойности на гликирания хемоглобин. Това са няколкото проучвания, които са изследвали тази тема и виждате, че по отношение на сърдечно-съдовата заболеваемост няма съществена разлика между интензифицирани режими и стандартни. Смъртността също не е по-различна, даже в акорд е по-висока при интензифицирания режим. И това е за сметка на пациентите с хипогликемия, което хипогликемията драстично повишава при интензифицирания режим риска от смърт. И така, последните диабетни гайдлайни на Американската диабетна асоциация показват като обща цел на терапията при диабет 2 постигане на гликиран хемоглобин под 7. За пациентите, които имат скорошен диабет и нямат сърдечно-съдово заболяване, когато този таргет от под 6 и 5 може да се постигне без хипогликемия, е една добра препоръка. Нашите пациенти обаче попадат основно тук. Това са пациенти с дългогодишен диабет и напреднали макросъдови усложнения, т.е. вече с развита коронарна болест. При тях даже гликирания хемоглобин се препоръчва да бъде под 8. По отношение на антиагрегатите няма нищо ново в препоръките на диабетната асоциация. Аспирина остава основно като вторична превенция. Първична превенция с аспирин само при високорисковите пациенти с диабет с висок 10 годишен риск от смърт и сърдечно-съдови заболявания. Кардиопротективните медикаменти също не се различават от нашите препоръки в гайдлайните на ендокринолозите. Пациенти с ИВС и захарен диабет, терапия с АЦ инхибитор, аспирин, статин за намаляване на сърдечно-съдовите събития при пациенти с преживян инфаркт, бета-блокер и специално се набляга на тиазолидин дионите при пациенти с симптом на сърдечна недостатъчност, при които, знаете, те увеличиха честотата на сърдечно-съдовите заболявания. Антидиабетната терапия, метформин, при липса на контраиндикации предпочита на начална терапия при диабетиците, не бива да се дава при филтрация под 30, има риск от лактатна ацидоза, особено при пациенти с остър коронарен синдром и риск от контраст индуцирана нефропатия при ангиопластика и коронарография. Напред излиза лечението с инсулин, като се препоръчва твърдо индивидуализиран подход в терапията. По отношение на гликемичния контрол в условия на остър коронарен синдром, ендокринолозите препоръчват в техните гайдлайни венозен инсулин за контрол на гликемията при нива на глюкозата над 10, а след започване на инсулиновата инфузия стойностите на глюкоза да се поддържат между 7 и 8 и 10, като за хипогликемия се приемат стойности от 6 и 1, тези нива трябва да се избягват. Или в заключение, исхемичната болест на сърцето и диабета е често съчетание с лоша прогноза, защото има акцелерирана атеросклероза и атеротромбоза, нарушен миокарден метаболизъм, често неразпознат диабет, неадекватно медикаментозно лечение и неадекватна реваскуларизация. Благодаря ви за вниманието.